Здравейте хора, здравейте и добре дошли в още един епизод на Dungeon Boss. Игричката много ми хареса, честно си кажа. Пофармих малко лео 10 съм, имам май Dungeon вече. Рекли 2 релорда. Станахме тук що. Ще мога ги колектам след един час. Не сме протекнати. Колко чука имаме? 186. Добре. Daily Defense. Били са ни един път. И това е. Искаме днеска. Това ще е изцяло. Не, няма да е изцяло съмън епизод, ама. Тук ще съмънем две такива. Два честа. Тия хиро. Това е хубав чест. Хай Кинг Валкин. Имаме супер як рун. Воден такъв. Това ми хареса. Ще имаме за два от Heroic саманите. Не от уния много яките. Тук масата Акира. Имаме 20 такива кристалчета. Но сега ще преминем към обикновените самани. 100 000 са 10 с 5 гол честата и че ще вземем 3 пъти от тия. Защото не е интересно да отварям само такива тъпи честа. Тук ни спадат потове. Само голдовете няма ги спамим. Ролгара. Някакъв тук дебил. Всъщност тия често не ме кефът. Въобще даже. Тъй, че ще преминем към най-хубавите мисля. След VIP Summon мисля, че това е най-хубавия. Honor Summon му се вика убе. Един Honor Summon ще направим. Какво ще ни се падне тук? Това не знам дали си е струвал. Ама ще направим още един. Все пак. Да има, стабилно. Стабилничко. Така. Сега да видим в Heroes какво мога да правим. Collection вече имаме 6 чемпа. Дигнал съм ги тия 4 на 10, защото са ми за дефенза в My Dungeon. Тук имам изпълнена мистика. Да изхарчим 6 инджема. Това беше изи. Special offer лео 10 бъндъл. Ако беше фри, ще е много добро. My Dungeon. Я видим някой да рейднем. Някой левел 10 търсим, защото тя на 11 мога чемповете да и на 11 ще ни пръст. Ако не съм на 10 всичките. На 9 съм всичките, ама има такъв, дето не съм го виждал. Ме притеснява. Майка ми малко се чува, ама нищо. Лео 10. Това не ми харесва. Да ми някой слабичък за клипа, смисъл. След съм геречите, така колко да видят хората за какво става молята. С десетки ли си, бе? Страх ме. Има един дет прави супер много един вид сплеш демидж. Даже мисля си промена състава малко. Да. Дефендерите мисля ги смена. Место тая. Сложа тоя. Опа. Добре. Сега ще отидем на Heroes. Ще го наапдейтим, защото сме готини-мотини.
Имаме яко положение. Добре, чакай малко. Махни се. Само апдейтнем и абилититата. Добре. Word. Меню една ми се изпълня. Добре сме. Рейд. Айде някой сала за клипа. Нищо, че от тук никой не го знам, освен тая синята. Тя арчаката, като е асцендната. Вземем това. Имаме ревайвър, хилър, имаме яко демидж също. Добре. Горе-долу сме добре. Хайпнат съм за новото интро, между другото. Не го споменах в миналия клип, майче. Не съм сигурен. Няма значение, много съм хайпнат за интрото. Кеф има. Ще му пръдна. Доуджнахме го. Това ми хареса. Директно атаквам. Опа, не си използвах спешъл скил. Гледайте. Удра по 3 пъти. Това е много силно. Тя са някакви много мощни, бе. Трябва да хилвам. Трябва да си хилна целият тим. Защото съм тъп и не си използвах спешъл скил. Доуджнахме го. Да набием тая. С бейджици. Това ще е тролю-лолю. Добре, хареса ми как я убихме тая. Хареса ми, че я убихме. Това прави обаче много демидж. И го доуджна. Колко доуджна и това. Крита. Това колко малко демидж прави. Сега се хилнат и трябва да го бият с двама. Сто удраме тук директно. Ако не умре Дейбрейка. Що не клитна? Не е никой да не умира. Добре. То го убихме. Опа, не съм използвал спешъл скила на тоя. Можем да ревайваме, когато искаме герой, тъй че един смисъл. Да не си помислите нещо, че съм тук някакъв бахти читър. Това ми хареса. Та пак ли е? Това е дразнеща вече. Ревайваме я. Рескрю, нещо такова. Ревайвт. Поеми този демидж. Нищо, че беше малък. Това е гадно. Давай дабъл критикал, просто я се свърша. Не беше 2 крита. Нищо. Искам да я вземе колкото мога по-скоро. Ако не умреше едно тъпо. Ще се хилне. Но да умря. Радваме се. И тук имаме. Съндъка си имаме. Още такива поинтове. Деца за най-якия съмън. Поне се води, че са за най-якия съмън.
Искаме още един, може би, батъл. Ако ни излезне да се оба десетка. Еми не. Тук е важно да катериме лигите. Идваме от дънчена. Добре. Сега се справяме добре. Имаме една изпълнена мисия. Holy moly. Хилайла е 100 times. Хилнеш твоите 100 пъти. Мога ли да го асцендна? Какво ми трябва? Това не го ли спечелих? Крафт. Как се крафтва? Само неща, които нямаме. На всичкото отгоре иска и голти джемове. Асцендовете тук са много силни. Но са и много скъпи. Но... Мисля сега битнем някой дънжен заедно от тия нормалните. От кемпинга. Защото и те не са зле. В смисъл лърца. Защото се падат и руни от тях. Ларторн Вилиджа ще убием. Поне се пробваме. Имаме хилинг потове. Добре, не съм взел грешни герой. Радваме се. Имам хилинг потове, тъй че не би трябвало който и да е герой да ми умира. Имам 3 хилинг пота да хилят майче на Марс. Това буре там ни дава енергийки. То дали ще го защото е много найс. Това трябва да го убием, защото иначе ще избира. Ох, пише ми за моба. Да, добре. След малко ще ти пиша, бро. Само клирна този дънжен. Още много горе. Тото и празно ли? Празно е. Ние с пълно боре, давай. Как нямаме, бе? Как ще стане за една плюнка, бе? И ти не си каран. Хайде, бе. Айде, бе. Са умря веднага, нали? Тъпанар. Бос файт. Айде видим какво стане. Записвам видеото в същия ден, втория епизод, който е това. Същия ден, в който записах и първия. Защото игричката наистина доста ме изкефи. Ей, Вандинг. Какъв е този демидж, бе? Макс хилтнахме я. Как ги долджва, бе? Какъв е това, бе? Клико. Не, си го пуснам това на тоя. Доджни го де. Това критикъл беше много мазен. Сигурно си хилто това. Сега ще ми спамиш ли? Ще блокна. Ако ми спамиш. Yes, boy. Да видим какво ще ни впадне от съндъка. Некъв дебилак. Некъв айдук. Флейм Кристал, какво е това?
Stonefish Slow Tank. Добре. Това ще е всичко от мен за този епизод, хора, и чао!